Здравейте! Днес в нашето студио е Катерина Шопова, HR директор на Lidl България. Да я приветствам с добре дошла. И днес ще имаме възможността да поговорим малко повече за интегрирането на младите хора, създаването на възможност за тяхната реализация в контекста на предизвикателствата на трудовия пазар в България. Добре сте ни дошла. Благодаря много за поканата и за възможността наистина да обсъдиме тази за мен е стратегически важна тема. Не само за компаниите, но за България. Така че съм сигурна, че ще имаме много интересен разговор. Да, затова така бих искала да ви попитам дали именно това е причината, поради която от години един от вашите фокуси е в интегрирането на младите хора на пазара на труда и какви са добрите практики, които като търговска верига прилагате за целта? Отговорът и да и не, защото предизвикателствата са факт. Те стават все повече, по-комплексни и по-различни. Когато тръгнем от образователната система, по-късно практическата подготовка на младите хора, през тяхното осъзнаване какво искат да правят, къде искат да го правят, по какъв начин искат да работят. Минаме през теми като емиграция и темата дали да останат в България или да продължат своята реализация навън. Тръгнем в още по-голям спектър на техния социален свят, начина по който те виждат света. Така че тези предизвикателства, те са факти, ще стават и повече. Но истината е, че ние винаги сме работили в тази посока много преди трудовия пазар да бъде толкова комплексен с толкова отворени теми. Тук мога да дам пример практиканската програма, която ние развиваме от 12 години. Факт е, че ние сме имали вече 11 издания, единствено прекратихме или преустановихме програмата по време на COVID. И тук ние говорим за хиляди млади хора, които са минали през тази програма. Има и много други формати, като стажанската ни програма, която пък е ориентирана към студенти, които са втори, трети курс, които именно са в средата на своето образование, искат да видят и как могат да прилагат определени практики и въобще да надградят други умения. Дуално обучение и всичките формати на програмите. За това отговор е по-скоро, че ние като организация вярваме, че интегрирането на младите хора трябва да бъде проактивна политика. Разбира се, не само на компаниите, в които се вливат тези млади хора, въобще трябва да бъде и държавна политика. Защото това, което се случва с поколенията е, че те, освен че се променят в годините, те се променят и много бързо. И трябва да има много осъзнато разбиране за начина, по който ние интегрираме младите хора и създаваме среда. Затова на мен ми се ще да вярвам, че ние по-скоро проактивно променяме средата и създаваме определени тенденции, отколкото реактивно да отговаряме на предизвикателствата. Факт е, че и двете неща се случват, но устойчивостта по отношение на политиките и начина, по който ние ги създаваме, за мен е водещата причина. Тук мога да дам много интересен пример. Ние стартирахме една нова инициатива, казва се Career Up. И тя е свързана с една тема, за която не се говори толкова много в България, а това е ранното кариерно консултиране на младите хора. Ако сега ние съберем една група млади хора и ги попитаме с какво искат да се занимават, или ще получим много разностранни отговори, или ще получим отговора не знам. Не съм сигурна какво ми харесва, какво искам да правя, кое мен ще ме мотивира всеки ден да отида с желание на работа. И е факт, че това е огромна тема, която ние развиваме и през всички тези младежки програми за интегриране, но вече е съвсем целенасочено с този формат, в който ние събираме родители, кариерни консултанти и деца и все повече говорим какво означава всъщност ранния избор на работа, на дейност, на образование и на посока. Да, това е доста важно. И е изключително ключово за един млад човек. Винаги той може да се преквалифицира, но колкото по-рано той е поел по своя силен път, там където той ще се чувства силен и удовлетворен, толкова по-добре за него и за бъдещето му развитие. Така че иска ни се да бъдем тези, които биха могли и да развият средата и основата за интегриране. Вие вече споменахте за вашите програми, практиканската и стажанската, но тази година за първи път вие вкарвате така в работния процес и непълнолетни.
Разкажете малко повече за, може би, това предизвикателство. Категорично. Това е също много интересен ход и стъпка, за която на нас ни трябваше известно време, много анализи, много подготовка, за да бъдем готови до момента, в който ние да отвориме формата за 16 годишни. Факт е, че събрахме много години на опит и практика с много млади хора, много обратна връзка, за да кажем, окей, ние сега може да осигурим най-добрите условия и на малко по-млада група от аз казвам деца, те са млади хора, които влизат и които ще влязат в нашите редици. Това означава безупречни условия безопасни условия на труд. Означава една готова среда на работещите вече в организацията, в екипите, в филиалите, менеджери, но и колеги, те да могат да ги приемат и да работят релевантно, подходящи, да създадат онази среда на доверие и подпомагане. Това бяха много дълги години на обучения, на разговори, на трупане на опит, за да създадем цялостно в Lidl нагласата на всички работещи групи, какъв трябва да бъде подходът към младите хора. И едва сега ние се чувстваме, вече когато сме напълно готови да отвориме вратите за 16 годишните млади хора в организацията. И наистина това е голямо предизвикателство, но го приемаме и с много голяма отговорност. Защото това означава деца, които влизат с бял лист. И всъщност това е първия старт и първата стъпка в техния професионален живот. И надграждаме практиканската програма и с допълнителни модули за логистика. До сега имахме модули и въобще програмата оперираше през тези 12 години само за продажби в филиалите, в магазините, където нашите клиенти ни познават, но сега надграждаме и в нашите складови бази. Така че наистина ще бъде много интересен период за нас. Какви са ви впечатленията? Има ли вече доста желащи кандидати? Записват ли се много деца? Да кажа деца, млади хора, както преди малко споменахме. Както споменахме. Това е голямата изненада за нас. Ние, винаги, когато правим нещо ново, се подготвяме изключително солидно. И не бяхме сигурни какъв ще бъде интереса. И това, което ни изненада безкрайно приятно е на огромния интерес от 16 годишни деца. И тук аз ще ви изненадам с 1%. Над 70% от хилядите кандидатстващи в момента са 16 годишни деца. Това е нещо, което ние не очаквахме, че ще се случи. Не сме вярвали, че интересът ще бъде толкова голям, но се оказва, че в тази група има страшно будни деца, които искат да трупат работни навици, които искат да се докоснат до реална работа и среда, които искат да общуват с други хора в среда на работа и на компания. Така че това за нас беше наистина много голяма и приятна изненада. И още един много любопитен факт. Ние планирахме 300 работни места за тази практиканска програма, но интересът се оказа феноменално голям и одобрихме още 100 работни места. Така че най-вероятно ние ще приеме 400 млади хора тази година във всичките филиали на цялата страна. Да. Така че това за нас, между другото, е много показателна тенденция, че ние имаме една много голяма група на млади хора, която може да бъде включена в трудовия пазар по правилния начин. Защото така както конструирахме практиканската програма, ние направихме безкрайно гъвкава за техните нужди. Те могат да дойдат да работят за 1 месец, за 2 месеца, на 6 или на 8 часа. И избора е изцяло техен, по начина, по който искат да се включат в този процес. Ако искат по-малко, ако искат повече, което означава, че там има готовност, стига ние да предложим подходящия формат, който да е удачен и за техните нужди и потребности. Те ще получават своето възнаграждение. Своето възнаграждение, работно време, абсолютно обучение. Ще има до тях ръководители, които да им помагат. Така че те имат и план за включване в трудовия процес. Всъщност ние сме изградили цялата програма изключени са от някои сектори в 16 годишните, където безопасните условия на труд ги определят. Така че това, което ние сме направили, е една доста tailor-made програма, в която те ще работят, но ще работят и
работят на един по-улекотен режим, в сравнение с останалите служители, но в същото време имат реални задачи, които извършват в нашите магазини. И най-накрая в програмата има и много активности, защото се оказа, че моите хора, и ние го открихме във всичките програми, обичат да бъдат в своя собствена общност. Обичат помежду си да общуват, да имат общи преживявания. Това е маркера не само на практиканската, но и стажанската програма. Една от обратните връзки, която ние получихме, ние вече имаме 6, това е 6-то издание на стажанската програма, е, че моите хора искат да си имат тяхна общност. Да се виждат, да обменят информация, да могат помежду си да си търсят съвети и да си помагат. Така че така както ние я конструираме и я надграждаме, те да имат своите моменти и връзка помежду си, докато са заедно в програмата. Има и алумни клуб от стажанската програма, от всичките издания. Накрая, всъщност, ние създадохме един много голям алумни клуб, където хората, които са се запознали, които вече са изградили приятелство и връзки, продължават да поддържат този контакт. Да. Значи това може ли да кажем, че е една от ползите за тях? Продължават да... Категорично. Категорично това е една от многото ползи за тях, защото този нетворкинг, който те си изграждат, е безценен. Начина, по който те се научават да общуват в работна среда. Защото една от основните ползи на тези програми, и не само, е изграждането на много добри трудови навици. Ние говорим за млади хора, които имат друг начин на живот в този момент. Но когато те влязат в програма, в която е адаптирана към техните нужди, към тяхната психология, всъщност те по много подкрепен начин започват да изграждат тези трудови навици. И това е безценно, защото е нещо, което учебните заведения не могат да им дадат. Там има теория, има академични знания, но това, което ние откриваме и на децата, които идват от чужбина, защото в стажанската програма ние имаме и много студенти, половината от участниците идват от Германия, Англия, от различни държави, те казват, там образованието също е много академично. Няма много практика и няма много възможност за създаване на реални умения. И това, което ние се опитваме да направим, е да допълниме до голяма степен онова, което липсва. От една страна са създаването на трудови навици, от друга страна е работата в екип. Това е самодисциплина, това е възможност да се случват неща заедно с останалите колеги, да се следва определена програма. Ако влеземе в по-голяма дълбочина, например, стажанската програма е създадена много изключително концентрирано за изграждане и на допълнителни умения. Когато моите хора кандидатстват по конкретен проект. Защото в реалния живот те трябва да решават реални казуси и задачи. И всъщност ние сме изпълнили времето, което те ще имат при нас. То е 2 месеца, може да бъде и повече и да бъде удължена програмата. Е изключително концентрирано с трупане на знания и умения. Когато ние създахме стажанската програма, получихме обратна връзка, че моите хора са изключително таргетирани и целенасочени. Те не желаят да губят своето време. Искат да отидат и да вземат най-доброто и между другото да го вземат в шорткат, да го вземат в едни по-кратки пътища, абсолютно, в които те да могат концентрирано да излязат с една палитра и възможности и нови умения. И ние така конструирахме проекти, ментор, който през цялото време работи с тях. Т.е. те имат така нареченото обучение през правене, учене на презентационни умения, защото най-накрая те представят своя проект пред целия борд на директори и пред ръководителите и голяма част от организацията, което е голямо събитие за тях, но в крайна сметка преодоляват и големи бариери и страхове. И най-накрая тази програма завършва наистина с реално кариерно консултиране и размисли къде те искат да продължат. И това, което ние си коментирахме и с много от моите хора, които идват от чужбина, те казаха, всъщност ние осъзнаваме, че в България ние имаме повече възможности. Пазара на труда е достатъчно развит за хора, които искат да работят и които искат да постигнат, ние да успеем да се реализираме и да се реализираме успешно в България. И това е една от другите ползи, към които ние се стремим. Би следвало всяка една организация да работи изключително таргетирано, да убеди младите хора, че има смисъл те да останат в България. Аз четох много прогнози, че до 50 години ние ще се стопиме с няколко милиона. Мисля, че данните бяха наскоро публикувани. И тук е изключително важно ние да се бориме за всеки млад човек, който иска и който може
да остане, да работи, да се реализира и в крайна сметка да създаде своя свят в България. Може да излезе, да учи, да практикува, но отново да избере място си на живот тук. Да. Точно това е хубавото, че освен възможността, която им давате да се докоснат до реалната работна среда, нали, те се учат и на така наречените меки умения, на отговорност, на търпение, на общителност, което особено, нали, за днешните младежи смятам много полезно, освен всичко останало. Аз дори бих добавила, че понякога е точно толкова важно, колкото и образованието. Защото някой може да бъде много добре образован и да има изключително много умения и знания, ако не може да ги презентира. Ако не може да създаде свой собствен бранд, защото това е едно от обученията, които ние надградихме в стажанската програма. Тоест начина, по който той представя себе си. Ако не умее да се самодисциплинира и организира, ако не умее да комуникира по правилния начин, въпреки всичките тези знания, на него ще му е много по-трудно да се реализира. И тук е огромната тема наистина за създаването на подобен тип програми и продукти, които да добавят тези умения. Защото никой не е готов в началото на своя път. Е много важно да се даде тази доверена и подкрепяща среда. Открихме, че голяма част от моите хора всъщност имат бариери в общуването и комуникацията, притесняват се. Истината е, че те общуват много, но се оказва, че те общуват много в социалните мрежи, общуват много помежду си в една друга среда. Но те имат големи притеснения какво би се случило на работа. И именно през такива формати, които са конструирани специално за тях и където няма очакванията, че те от ден първи ще случат някакви много големи проекти или достижения, резултати, а напротив, тях ще бъде инвестирано, за да им се помогне те да напреднат. Там те получават тази увереност, излизайки от практиканската програма, излизайки от стажанската програма, те излизат вече с едно самочувствие. Всъщност аз изкарах моите първи пари. Аз съм автономен и самостоятелен. Аз имам определени умения. Аз се справих много добре. Аз имам нови запознанства. Аз постигнах тези резултати. И дори това, което ни разказват по-късно е, че те по-късно си намират и много по-лесно работа. Защото в тяхната автобиография вече пише много голям работодател и пише конкретни неща, по които те са работили, което отваря врати за тях и в бъдеще. Чувайки всичко това, има ли такива младежи, които ги мотивира това нещо да се върнат и следващата година, например? Абсолютно. Има нещо много интересно. Дори сме виждали ситуации, в които младежките програми си говорят помежду си. Те стартират в дуална форма на обучение при нас, която е свързана и с училищата. По-късно стават практиканти, най-накрая се връщат в университета като стажанти при нас, а имаме и назначени. Голяма част от тези млади хора по-късно търсят работа в организацията. Може на по-късен етап ние имаме около 10% от всички практиканти, а може би и повече като цифри, както и от стажанската програма, които остават постоянно на работа в Lidl. Това звучи страхотно. Имайки предвид и целият ваш опит, който имате, какъв съвет бихте дали на останалите компании, които се сблъскват с този проблем, с недостига на кадри, с дефицита и въобще предизвикателствата на пазара на труда? Надали бих си позволила да им дам съвет, защото всяка компания търси своите решения в зависимост от релевантността на бизнеса и казусите, с които се бори. Но това, което бих препоръчала е да има отвореност към целевата група. Какво означава това? За да бъде работещ един продукт, програма, посока, в която се оперира, трябва да се види какви са нуждите и потребностите на целевата група. Ние установихме, че младите хора, макар и млади хора, в различните етапи от живота си имат различни потребности. Ако те са ученици, те искат през лятото да изкарат пари, да имат вече самочувствие и трудови навици. Ако искат да са стажанти и са в университета, те вече искат да трупат конкретни умения, свързани с техните специалности. Дуалната форма на обучение пък тя е учене в по-дълъг период от време. И за това е много важно продукта, който се създава, той да бъде реален за тази целева група. И когато ние чуваме, събираме тази обратна връзка, ние го правиме през цялото време в работни формати, всъщност моите хора ни казват точно
начина, по който тези програми могат да бъдат в най-добрата си форма и за тях, и когато за тях са най-добри, те стават най-добри и за нас. Да. И създават тази връзка и мост на приемственост. И другото, което бих казала, е конкурентната среда. Би следвало всички ние да се опитваме като организации да го правиме, да предлагаме най-качествените продукти, най-качествената среда на работа. Бих направила аналог с клиентите. Конкурентната среда е нещо страхотно, защото този, който печели, е клиента, когато се предлага най-доброто на пазара. По същия начин, ако ние приемеме, че кандидатите са клиенти на компанията под някаква форма, когато се създаде най-оптималната работна среда за различните възрастови групи, тяхното включване вътре в организацията, като тук не говоря само за младите хора, говоря за всички възрасти и въобще за цялата палитра в трудовия пазар, тогава се дига цялото равнище на работна среда и от това печелят и самите кандидати, и хората, които ще влязат в организациите, и по-късно и самите организации. Така че това, което бих казала, е качество, релевантност, голям фокус и много голяма отвореност към гъвкавост и надграждане. Един продукт никога не е най-добър, той винаги може да стане по-добър с времето и с надграждането. Аз така, като също млад човек, мога да кажа, непрекъснато се сблъсквам с различни мнения, които дават така генерални оценки на цели поколения. Според някои хора днешните млади са различни, по различен начин приемат отговорности, но пък имат ясни позиции. Вие какви впечатления имате? Отговорни ли са младите, лоялни ли са, адаптират ли се лесно? Аз бих казала, че те са страхотно огледало на бизнеса. Това, което аз виждам при тях, то е много по-различно от предишните поколения и е много хубаво, че те дават директна обратна връзка. Ако средата и мястото на работа не е подходящо и не дава правилната подкрепа и условия, те дават веднага своята обратна връзка. Тя може да бъде и негативна. И това е невероятен лакмус за организациите по начина, по който те гледат на своите политики и програми, защото тази откритост и тези ясни изисквания всъщност правят критериите по-високи. И това е чудесно. Това, което аз мога да кажа, е, че моите хора се адаптират много добре, ако те получат необходимата подкрепа и нещо друго. Ако те получат съдържание. В днешно време младият човек не държи задължително да направи сериозна кариера, имам в предвид винаги на много високи позиции. Това, което виждаме, е, че той иска да прави смислени неща, които го карат да бъде удовлетворен, да прави нещата с сърце и с желание и те да има добавена стойност на първо място за неговата ценност на система, но да има смисъл и за средата, в която той живее. Защото моите хора са и доста социално ангажирани за различни каузи, течения, направления. И тук наистина седи въпроса какво точно компаниите предлагат. Ако те предложат съдържание и смисъл, тогава младият човек може да бъде адаптиран безкрайно лесно. Но въпреки това забелязва ли се може би генерална разлика между поколения? Питам, защото примерно сега аз забелязвам голяма разлика между моето поколение, и тези, които в момента са завършващи 18 годишни, 19 годишни, доста голяма. Да. Има разлика и тя ще става още по-голяма и на по-малки интервали. Защото пък следващото алфа поколение, което идва, всъщност пък това са, ние вече започваме да изследваме и него като нагласи и като порядки. Там пък наистина дигиталния свят има огромно значение. Да. Формата на общуване и на възприемане на информация по същия начин. И тук отново ключа е в разбирането точно каква е нагласата и очакването, за да може да се създаде продукт, който да бъде преведен и да говори по този начин. И средата на работа да бъде такава. Така че много интересно. Ние имаме 16 годишни на работа и 65 годишни плюс. Тоест под един покрив има цялата палитра на поколения. И ако се създадат мостовете на общуване, на отвореност, и тук е темата и за включването, и за тази нагласа и съзнание, която ние от много години развиваме в самата компания, тогава нещата са възможни. Защото се оказва, че моите хора имат нужда от подкрепа, менторство от по-опитните.
попините имат нужда да разберат всъщност какво точно движи интереса на моите хора. Но когато тези две неща се случват, тогава се случва магията. Менторите на стажанската програма казаха, за нас това беше изключителна трансформация. Да се научиме да работиме с млади хора, но в момента, в който ние го направихме, това промени самите нас. Гледните точки, новите идеи, дори провокирането, нещо, за което те в началото не бяха мислили, младият човек идва и казва, ама защо правите нещата точно по този начин? Нали, и предлага нещо различно. Да, има съвсем, но просто не е имало този начин на комуникация. Когато това се случва, ние му казваме reverse mentorship. Накрая, менторите всъщност получават много знания също от моите хора, на които те са ментори. И тогава се получава точно тази невероятна спойка, защото ние много вярваме, че най-доброто се случва, когато се включат всички гледни точки. И когато те работят в една посока. И под едни ценности. И факт е, но пък е интересно. Но е интересно и бих казала, че е възможно. И най-накрая е много успешно. Въпросът е в устойчивата и задълбочена работа, за да се изгради такава среда на възприемане. Аз съм чувала също различни мнения, че е трудно включването, интегрирането, а по-скоро въпросът би бил, а как да го направим лесно? Защото е възможно. Пак е въпрос на гледна точка. Как да го направим по най-плавния и възможен начин, защото е възможно. Тук бих добавила и още нещо. То е критично важно. Защото ако не се направят тези мостове, всъщност ние не можем да направим мост към нашето бъдеще. Ние рубриката, за която разказваме за младежките програми на Lidl, се казва уроците, които не научи в училище, но научи в Lidl. И така, финално бих искала да ви попитам един много хубав въпрос. Кой е ценният урок, който вие научихте в компанията? Те са много уроци, но сега, когато се замислям във връзка с нашия разговор, е отвореното съзнание. Ние сме свикнали да оперираме, въобще и така сме възпитавани с определени правила, с определени предубеждения, с определени рамки. Но истината е, че именно работейки по толкова програми за включване и за приобщаване, аз бих казала, че отвореното съзнание и така наречения, ние му казваме и много често growth mindset. Нали, то е нагласа, че можеш да направиш нещо и че винаги има начин да го направиш, а не как да не го направиш. Може би това е едно от най-ценните неща, които аз продължавам да си взимам и да добавям към начина, по който гледам на нещата. Оказва се, че 16 годишните могат да бъдат интегрирани и те имат голямо желание да работят, а и те могат да бъдат успешни във всичко това, което правят и могат да бъдат в екип с много по-възрастни хора от други възрасти. Тоест това, което аз виждам е, че ние не трябва да гледаме в бариерите и в това, което не знам, обществото може би е наложило или страховете си, а да гледаме как можем да го решим и да го преодолееме. И когато това се случи, тогава всъщност човек вижда колко много възможности има пред него, които той сам е лимитирал, може би само заради някакви предубеждения и предразсъдъци. Да излезем извън рамката. Извън рамката, с отворено съзнание, без предразсъдъци и с уважението към всеки един. Защото всеки един човек от всяка една възраст може да допринесе безкрайно много, стига да бъде подкрепен и да има необходимото уважение. Тогава той може да направи чудеса и да даде страшно много. Много така ви благодаря за хубавия разговор, който направихме и ви желая успех с новата програма и въобще с всичките и да продължавате все така успешно по пътя, по който сте тръгнали. И аз много благодаря. Беше удоволствие да размениме тези размисли. Благодаря.